снимка, а отличените фотографии ще бъдат наградени с специални грамоти и предметни награди по време на официална церемония. Фотоконкурсът се провежда за четвърта поредна година и е част от програмата на фестивала, така че не пропускайте шанса да снимате, обаче докато снимате, все пак гледайте, защото понякога сме на концерт и извадим телефоните и ние изпускаме най-красивите моменти от зарята. И сега, по стара традиция, по отколешна традиция, започваме с прекрасния спектакъл на нашите приятели от Огнена Хризантема. Само да кажем, че тази година правилата са да се използва музика от 80-те години до днес, като това е, разбира се, популярна музика. И сега, панагюристи, готови сме за екшън! Готови сме да броим! Който може да брои? Заедно с мен! От 10